Здравейте, това е третия епизод на Майнкрафт не бе. Кой епизод? Третия епизод на Let's Play Minecraft. И взех санта и сега ще изпеча малко. Изпека, т.е. Така. Ето така. Аз си помислях, че ще остане, той падна. Така. Така. Аз няма да държа това ръка, защото... Така, ще дам пауза докато такова санта. Така, хора, остана само още едно панелче да сложим. Айде без санта, по-бързо се печи, бей. Много е нахално тъй. Така, кажете мене. Тук трябва да зарасне. Айде бе, вечер ще стане бе. Добре, точно. То слънце, ако да го прави, дето не остана. Къде? Ето. Какво да го правим, кажете? Аз ще го прибера. Пък. За сега тук ще сложим стълбички. Тоест, тотал ще са си стълбички, защото тук зарасне това. Ей тъй. Малко неудобно, но... Нарочно го направих това да мога е така. Да целя. Тук ще сложим един слаб и така и готова работата. Така. Какво да правим? Къщата ни е готова. То много кратко стана. Дай да помислим. И освен вече да почнем да търсим. Аз да почвам да копам. Къпам. Да, аз нямам кирка. Пък отивам да копам. Когато тия цифрите са при мен, вие не ги виждате. Аз имам едни цифрички. Те като станат розови, значи това е пауза. Вие тези цифри не ги виждате. Може да направя кратка пауза. И така, върна се. И продължаваме да копаме.
Докато не намерим нещо, ще копаме. Не, отказвам се. Кога съжалявам, че толкова кратък епизод. Просто... Арки, слизаме долу да видим кой има за ядене. Добре. Извинете, това беше пищан. Съжалявам, толкова кратък епизод. Но обещавам ви, четвърти епизод ще бъде най-дългия, който съм правил до сега на Let's Play Minecraft. Това беше всичко от мен. Не знам дали ще го харесате този епизод, просто много кратък стана, извинете, но сам да се изпържим, не спържим много бързо и нещо. Не стана както трябва просто. Мислях си, че ще бъде по-дълъг на няколко минути, то сега май една минута е, не знам.